Тук сме за да те хвалим, както ни за това да моля да приемеш жертвата ни. Аз моля това място небето да бъде отворено и на това място да се изръчи ангели и херувими, Господи. Всичко да се променя, атмосферата да се променя, всичко да се променя в живота ни, така моля. Всичко е за Тебе, Боже. Поможи ми тази вечер, така моля. Алелуя. Ty si moja